Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта валежите временно ще спрат, но утре, още преди обяд, в Западна и Централна България отново ще завали дъжд, а до края на деня и на изток. В централните райони на Южна България количествата ще са значителни, между 40 и 70 литра на квадратен метър. В сила е и предупреждение за умерен до силен вятър от юг-юго-изток с пориви до 90 км в час. Температурите след обед ще са в широки граници. От 4 градуса в Северо-Западна България до 12-15 в Източна. В планините ще бъде ветровито с силен и бурен вятър и извалежи от дъжд над 1700 метра от сняг. Ще се образува нова снежна покривка, а в комбинация с силния вятър по проходите ще има условия за преспи и навявания. Под влияние на средиземноморския циклон и утре на Балканите ще продължи да вали дъжд, в северо-западната част сняг. В южните и източните райони от полуострова ще остане ветровито и по-топло от обичайното за сезона. Облачно с валежи от дъжд и грамотевични бури ще бъде и в Южна Италия. А в по-голямата част от Западна Европа ще има разкъсана облачност, на места и до слънчево. Сняг ще вали в страните около Алпите, на Скандинавския полуостров и в Финландия.